Може ли шофирането вечер да не е ужасно преживяване, каквото е в момента с този CLS? В днешния епизод, ако го изгледате, ще разберете с какви фарове в момента е този CLS, както и най-вероятно масовия CLS или E-класа от тези години, а с какви фарове може да стане. Здравейте, приятели, аз съм Оги, гледате Фарове ОРГ и днеска ще разгледаме това CLS, което има нужда от моята помощ. Защо има нужда от моята помощ? Първо, защото фаровете са абсолютно трагични и второ, защото, както виждате, завиването е умряло, загинало на една страна. Отделно и, че този фар всъщност изобщо не свети, чисто физически, само другия свети, но колко свети ще видите след малко. Ще измерим колко свети точно с луксметъра или колко не свети, след което ще се демонтира бронята, ще се рециклират фаровете, което ще рече полиране и защитно фолио отвън, разглобяване, полиране отвътре, нови рефлектори за лупите, почистване на лупите. В случая ще има ремонт на инсталацията, тъй като за да е зациклива по този начин лупата, това означава, че има скъсани кабели. Ще се подменят крушките за къси, за дълги и за фаровете за мъгла с LED. И така, започваме. Нека да видим в момента всъщност колко трагично свети CLS. За тази работа отиваме вътре в него. Слагаме му ключето и включваме късите светлини. И е там някъде леко започва да се мържелее късата светлина. Ама толкова няма повече. Ето ги и дългите. Така. Както виждате, работата е трагична. Както казах, свети само единия фар и то това е шофьорски. Ето го. Пасажирския е загинал тотално. Сега ще отида да изключа светлините в гаража, за да може да направим едно съвсем точно измерване на силата, която отделя този фар, и след което ще видим вече след моята намеса каква ще е разликата. Изключих осветлението и нека да видим сега колко свети посредством луксметъра. Ще надъня чувствителността на камерата, за да може все пак вие да виждате за какво иде реч като сила на светене. Но всъщност не. Преди това ще върна настройките на това, което бяха преди мъничко. Така. И да видим всъщност този фар колко сила генерира на стената. Пълна тъмница. Ако сега си включва камерата, т.е. светкавицата на камерата, което е телефон, вземете предвид, виждате, че прави така немалка разлика на стената. Сметнете точно колко трагичен е този фар. И така, връщам обратно настройките, доста изтаванени. И нека да видим, там в центъра, където винаги е най-силната точка, колко сила има този фар. Настроил съм уреда на единична настройка, виждате. И без да му се пречкам на фарчето, почваме да мерим. Тук някъде имахме максимум от 34 лукса. Да. Ето тук някъде. Така, запомнете тази стойност, 34 лукса, даже 35, за да бъдем максималисти. 35 лукса. Сега започвам работа и след мъничко ще видим точно колко е силата на светене на този фар. Другия ще го закрия, за да бъде точно сравнението. Така, и до след мъничко. А ако останете до края на клипа, ще разберете и колко това нещо е струвало. Фаровете са готови и нека да видим какво съм сътворил. Първо, стъклата вече ви прави впечатление, че са в прекрасно състояние, практически невидими, както и трябва да са едни стъкла или полиуретано, или грешка, капаци. Така, те са шлайфани, полирани, защитени с полиуретаново PPF фолио. От вътрешната страна също са полирани. И какво се е случило още? Първо, за светенето виждате крушки за габаритите, крушки за дългите, пак крушки за халогените или фаровете за мъгла. Не виждате, но и зад лупата
За прожекторното тяло също има нови LED кружки. Така, кабелите вътре бяха оправени, както споменах. И нека да видим сега това вече какво ще рече от към светене. Така, на пълна тъмница преди това имахме 34 лукса. Сега първо нека да погледнем на светнати лампи тук, как светят фаровете. Виждате, че вече заслепяват камерата, трябва да намаля чувствителността. И все пак светлината е изключително много. Може ли дълги? Дългите са брутални, защото имаме дълги както от лупата, така и от секцията за дългите. Сега отивам да изгася светлините в гаража, за да бъде сходно измерването както преди това и да видим от тези 34 лукса колко имаме вече. Така, ето вече е пълна тъмница, виждате. Единственото, което свети е лампата тук на автомата, която е за отваряне и затваряне на вратата на гаража. И сега едни къси, ако може. Така. И намалявам чувствителността, за да видим отново на същото място каква е силата. Оп, извинявам се, преди това бяхме на десетична, т.е. на единична настройка, сега сме на десетична. Виждате. От 34 на тук 1800, преди малко видяхме 1900, но го загубих къде беше като точка. Както виждате, разликата е фрапантна в силата на светене. Абсолютно нищо общо няма с това, което беше преди. Ето ги късите на най-нечувствителната настройка на камерата. Може ли пак халогените? Виждате и халогените, които добавят доста светене. Ето това е само от тях в случай на нужда. Просто разликата е фрапантна. И така, приятели, аз съм Оги, Фарова ОРГ. Ако искате и вашата кола да прогледне вечерно време, или пък искате да кажете нещо по въпроса тук, или пък да ме нахейтите, знаете как да ме намерите. Цъкнете едно лайкче, subscribe, последвай ме или follow във фейса, камбанката в YouTube и subscribe, за да виждате новите видеа, които излизат. И до нови срещи. Чао!